Няма да ви такова. Махай го. Махай. Айде, нали филм ще гледаш? Махай вече това. Цяла ден и цяла нощ. Махай го. Ама не ми викаме Йорданки, че се полудявам вече от тия бокуци, ма. Като полудяваш, то не си да ги намериш и ми викаш тук като... Точно те, утре почвам да ги търся аз. Утре. Още тази вечер заминаваш. Нима как, че знам къде живеят. Оне го знам къде живееш, от те ще вляза вътре, ще разбият всичките вътре. Майка му, баща му ще ги населят всички вътре до един. Хората спът, ходят на работа, ти цяла ден седиш на тикток. Ми пукама. Надявай се, че ще дойдете и накрая ще шамаросат. Спри се малко. Айде малко. Да не те шамаросам, аз след малко тебе. Ще фърлим тенджерите, ще за мен. Колко ще те фърлиш да гледат такоката? А дека ме гледат, виж как се... Бокук долен помях, убит. Помяр си ти. Спри се с тия пустиняци долни пропаднали, бе. Спри се, бе. Орта цял ден на работа отиваш и цял ден тук се... Я тихо, ма, я не ми вика като нормална, ама. Коя си ти да ми казваш, ма? Мърша, спри. Спри, че ще направим да ти следва да те шамаро. Ти го си стига вика. Спри това те. Няма да спра, бе. Спри, бе, че ще те тръпим. Колко ще те... Я влизай вътре, ме. Купой ти да тебе ти казват да влезеш тук при мене, ма. Ще викам и ще те шамаро. Ай, тихо, ма. Горе се чуват. Чувате, тази спокой, Бокук да спре. Не искам да ми викаш тук. Ама тя ходи на работа. Да си ходи на работа, аз сега ходя на работа. Къде ходиш на работа? Ай, тук се печелят, тук. Какво печелиш? Спри вече, че ще се победнем, ще Айде изгоним, бе. спри се вече. Спри се, че Това накрая кой ще ще те не се шамаро. търпи вече, бе? Горе се чуваш, бе, човек, детето не мога легне да спи, он е човек изморен. Аз съм изморен.